Хей, hey, здравейте, приятели! Аз съм стоян от Мана, България, и вие гледате Тънкости от Мана. И в това видео искам да поговорим за един проблем, който в рамките на един ден през магазина ни минаха двама колеги, които имаха един и същ проблем. И реших, че щом и двамата имат един и същ проблем, най-вероятно е възможно това да се случи и при други хора. И точно за това искам да ви разкажа и на вас, защото може някои от хората, които гледат това видео, да го имат същия казус и да може те да не си блъскат главата по същия начин, както са направили тези наши колеги, които минаха и ми споделиха. А именно, как да направим поправки на шпаковката и всъщност как да не правим поправки на шпаковката, когато стените или тавана са ни супер криви или пък имат много дупки и е необходимо да им правим много поправки. Ако да кажем имаме една стена, където трябва да направим за един квадратен метър 20 поправчици с шпакулата и после, след като изсъхне, да шкуриме всяка една от тях по-отделно, то това ни коства на нас супер много време и супер много усилия да го направим. И на нас ни е в пъти по-лесно да шпакуваме цялата стена на ново, отколкото да правим малките поправчици една по една и след това да ги зашкурим една по една. И дори накрая може да се окаже, че резултата няма да ни хареса, тъй като след като бладисаме, ако не сме шкурили някои от поправките добре, то ще се вижда къде е имало поправка, особено ако по стената или пък по тавана има косо осветление, което се спуска по стената или пък ние не работиме с прожектор, който да ни осветява абсолютно всичко, което правим. Затова, приятели, не правете поправки, ако те са прекалено много на вашата стена и е необходимо да правите супер много излишни движения. Много по-лесно ще ви е с валяка да си нанесете материала и с един нож само да загладите, или пък с маламашка, в зависимост от това какво имате и с какво сте свикнали на работите. Това ще ви спести много време. Първо, че ще ви спести всички тези движения за шпаковането на отделните поправки, защото с едно движение с големия нож вие минавате много по-голяма квадратура. И второ ще ви спести много шкурене след това, тъй като всяка поправка трябва да се зашкури и да се уеднакви с старата основа, което понякога е невъзможно да бъде направено. Точно за това, дърпайки една цяла ръка цялостна шпакловка, финна на цялата стена. Ние след това трябва да зашкуриме само и евентуално тук теме някой мустак, ако сме оставили от шпакловката което е съвсем нормално да се случи и не е болка за умиране. Но едно е да трябва да направим да изшкуриме 3-4 мустака на цялата стена, друго е да трябва да изкуриме 20 поправчици на квадратен метър, това сами знаете, че коства много време, но това го знаят само хората, които вече са се предсаквали като мене и са го играли този филм. Затова вие хора, които не сте го играли този филм, не го правете, моля ви се, спестете си това време, получете се от моите грешки и от грешките на другите хора, които също се го правили това нещо. Шпаковайте на цяло и не се занимавайте с поправки, когато те са прекалено много. Много по-лесно Надявам се това да ви е било полезно, хора. Не забравяйте да го споделите с ваш приятел, който те първа си е купил апартамент, къща, вила, гараж, мол или нещо друго и ще трябва да си шпакова сам. Нека той да знае кога да прави поправки и кога да шпакова цялостно. Също така ни следете в YouTube, в Facebook, в Instagram и още някъде беше, да, пред магазина може също да ни следите. На улица Руселийски проход номер 15. И не забравяйте, пишете ни за всичко, което вас ви интересува, всякакви ваши казуси, които имате, за да може ние да ви отговаряме и да ви даваме от нашия опит на готово, без да трябва вие да се мъчите като дяволчета, грешни дяволчета като нас. Така че дано да ви е било полезно. Очаквайте скоро следващото ни видео. Чао и до нови срещи, приятели!